преди беше кафе Одеон. Направиха ремонт на киното, но не върнаха кафето отпред. Ние сме европейска страна, искаме туристи и няма кафенета. Няма маси. Представете ли си в друга столица, културна и то, на такова място да няма 20 маси с чадърчета и някой да продава бисквитки, кафе, бисквитки и местната безалкохолна напитка и вода. Няма такова място. Затова България е бедна. Всички цигани имат царско право да продават цветя. Но българите не могат да продават кафе. Не могат да продават бисквитки. Не могат да продават нищо. Тези хора не знаех, че ще минат. Но това е. Държавата мисли за тях. Тя не мисли за туризма. Трябва да им дадем помощи, да ги лекуваме, да им направим специални къщички и така. Но туристите не. Отсреща всички знаеме, че похарчиха милиони за ремонт. Добре. Освен, че насипаха отново пръста и разрушиха площада, за да направят градинка. Какви са тия градинки, бе, хора? Няма градинки никъде по света. 2015 година сме. Има площади с кафенета, където се продават български стоки. Но кафе няма. Няма и да има. Защото българската култура е да има чешмичка. Чешмичка! Ако няма чешмичка, значи нищо не е станало. Тук има чешмичка, а кафе няма и няма и да има. Защо обаче няма една кафе машина? Ето там, в края на витрината, една кафе машинка. С 4-5 масички и столчета. Разбира се, че някой ще даде мазето си под наем в района и там ще се съхраняват масичките и столовете, когато не е хубаво времето. Няколко семейства ще могат да се изхранят от това място. Защо не се прави? Каква е тази умисъл? А има умисъл, повярвайте ми, че има. Сега ще ви го докажа. И чакайте да пресеча като гражданин. Така. В България има съюз на инвалидите. Но целта е инвалидите да са бедни. Може ли някой да ми обясни защо на съюза на инвалидите не се дават подобни места, не се дават разрешения, извинявайте, на подобни места да се сложи машина за кафе, автомат за кафе. Той не изисква абсолютно нищо. Освен слагането на масите на някой член на семейството, почистването и ще има работа и доходи за семейство, което ще отгледа дете инвалид, ще го изучи, понеже много от децата могат да бъдат изучени. Могат да бъдат образовани и да работят нещо нормално, а не да бъдат скрити по къщите си. Хайде сега да видим защо тук има чешмичка, която разбира се не работи, защото някой е откраднал чучурчетата. Значи има чешмичка, но няма кафе с маси. Каква е тази култура, която възприема за правилно да има чешмичка без туристи? Хайде да видим сега какво има на тази тераса, където може да има спокойно стълбичка и да има автомат за кафе. Добре е да внимавате какво виждате, ако имате слабо сърце. Да. След малко ще ви покажа каква е тази сграда, понеже много от българите не знаят, все пак
София не е България. Чешмичка има. Да. Така изглежда терасата на нотариата. Една от най-красивите къщи в София. Да. Чешмичка има. И мрамор има, бе. Айде сега да видим. Отсреща няма кафе автомат. Тук няма кафе автомат. Ние сме всичко за народа, всичко за благото на народа. В България всичко е много готино. Обаче е важно да видим нотариата. Какво представлява сега? Не е възможно. Просто не мога да повярвам. Какво ли е сега тази сграда? Да. Ще трябва да скоча. Апля! Тук що така изглежда в София? Чешмичка има. Има и чистачи. Но ние сме си такива. Ако глобата не стане 2000 лева, няма да се почисти София. Няма, разберете, това е въпрос на култура, на възпитание. Това е. Хайде сега да разберем тази сграда. Защо е така? Да. Тук е било Софийски районен съд. Вече не е, разбира се. Да. Ще работи с граждани. Ама къде са гражданите? Гражданите са в Европа. Тук са останали ето тези, дето обичат чешмички. И това е тук София, нали? Да. Да. Това е Софийски районен съд. Краят на една епоха. Това е. Който не знае, разбира се, че ще сложи цветя. Ще напсува, ще проклима. И така. Но има чешмичка. Това е страната на чешмичките. Това е страната, където туризъм е създаден за хора, които обичат чешмички. Ето. Чешмичка. Та. Моля някой, който смята, че не съм прав, да го напише в коментари отдолу под клипа. Може да пишете каквото искате, но истината е тази. Това е чешмичка. Попа е готино място. Това място е подходящо за богатите гимназисти в София. От цяла България тук идват деца да учат. И това е мястото. Този район е подходящ за тях. Тук трябва да има европейски вид, европейска атмосфера. Иначе те ще избягат, ще си вземат дипломата и ще хукнат. Защото тук няма да може да се живее така. Не може да искаме децата да живеят така. Това е лудост. Чешмичка. Хайде. Със здраве. Пинете по една студена вода. И до тук. Що е стършил, свършил. Има хубави книжки.